Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Христо Пешев пита дали наистина Ферари са по-бързи от Мерцедес тази година или скоростта им идва от възможността да използват гумите по-добре. В първия стинт, в първата серия от обиколки на Ботас в Сочи, гумите работеха и темпото му бе видимо по-добро от това на Фетел. Наистина е много дълга темата относно представянето на Ферари и на Мерцедес в изминалите състезания от началото на шампионата като чиста скорост, като потенциална възможност за спечелване на едно или на друго състезание. Защото и за един, и за другия тим при различно развитие на стратегиите можеше да се стигне до различен резултат в състезанията. При всички случаи двете коли имат много близка скорост и да, в огромна степен използването на гумите, работата с гумите предопределя успеха. Специално в Сочи Ферари по-бързо успяваха да загреят своите гуми и оптимална работна температура влизаха те и естествено при този скъсен начин на достигане на оптимална работна температура, след това обикновено в конструкциите на гумите в последните години се случва така, че гумата издържа и по-дълго. Просто тогава, когато тя има проблеми при началната фаза на своето използване, живота й се съкръщава. Така че при Ферари имаше специално в Русия на тази специфична писта, на специфичния асфалт, имаше това предимство, че те работеха чудесно с гумите в началната фаза и след това по-дълга серия от обиколки можеха да направят. Но Мерцедес успяха да реагират, да компенсират, да променят така настройките на колата си, че също много по-бързо започнаха да достигат оптимална работна температура, отколкото примерно в петък. В петък, след петата обиколка, реално гумите започваха да работят добре и върху двата автомобила. Да, при Ботас малко по-бързо, отколкото при Хамилтън, но след това с промените, които направиха в окачване в начина на работа на задвижващата система, в повишаването на въртящия момент, вероятно в някои части от обиколката, в някои части от подготвителните моменти на работата на гумите, нещата се получиха добре. И затова Ботас успя и в хода на състезанието, след един прекрасен старт и подготвителна обиколка за този старт, да направи добра серия от обиколки. Но на следващи писти с другите типове гуми картината може да се промени. Просто динамиката ще е страшно интересна и според мен в момента трудно е да се прецени точно коя от двете коли е по-бърза. Има мнение, че Мерцедес въпреки всичко остава по-бързи автомобил от двата, но действително не използва така добре гумите, както Ферари. И затова резултатите не са онези, които Мерцедес постигаше в предишните години. Сега обаче с промяната на баланса на автомобила, скъсяване на базата, някои аеродинамични елементи, които ще се развиват, картината пак може да се промени. Да видим, използването на гумите при всички случаи от тези променени автомобили ще дава вече и крайния резултат. Просто колата се оценява, как да кажа, не само като възможност за постигане на някаква скорост, но и като работа с гумите преди всичко. Така че, може би, крайната оценка за един или за други автомобил като по-добър в сезон 2017 ще дойде именно от това, кой ще използва по-добре гумите в предстоящите състезания. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.